Ама е БМВ. О, шефе, някакви нови Шкоди гледам отвънка. Да, днес пристигнаха. Това кой мотор са? Двойка, дизел 150 коня. Ама бива ли такива неща сега? Що бе, човек, добре Те са. не могат да изпреварят. На каква цена ги взе? Около 50 хиляди лева, що? Какво толкова, човек? Ти не си сериозен. Не, това не е. Цената си е това не добра за възможно. чисто ново. За тия пари трябваше да вземеш БМВ-та. Да бе. БМВ-та. Тройка. Дизел. Ама какво да ги правят тия БМВ-та, само проблеми? Ма как така? Те клиентите няма да искат да слязат от това БМВ, разбираш? Ние не можем после да ги изгоним от колата. Те няма и да влязат, защото ще е само в сервиза. Ой, къде е БМВ? Къде е Шкода? Значи, то няма база за сравнение, разбираш? Да отидем, да ги закараме, да чпосаме. Стещи. Даунпайп. Ти да нямаш температура, бе. Отзад щеш да излезе толкова огън. А сега, какво излиза? Нищо. Горят ли много тези Шкоди? 4,5 извън града някъде. Ама той БМВ-то гори толкова, значи те като го направят, като го настроят малко функциите му, в ниските обороти почва да гори 5 на 100. 5 на 100, ако не е запалена. Ще има някой друг ремонт, ама сега Ама е БМВ. не е Шкода. Я виж, това не си ли ти с твоя голф? Кой? Я?